Костин. Чакай, брат. Въпроси. Задавай ми го. Давай, брат. Ние сме оповете, брат. Здрасти, Костин. Извинявай. Вие се снимате и други. Точно така. Виж, така е редно да се срещаме. Така. Аз точно това съм чул тук. Да. Задам въпросно дали сте ги виждал тези готви. Виждал ли си ми така? Виждал ли си ми така? Аз към си... Да, същия. Да, той е реши. Той е тук. Тук е сега. Да, тук сега. Аз питам дали е тук. Не, сега не е тук. Тук реши. Много кофти, брат. Чуй сега. Аз имам много важен въпрос към тебе. Виж, казва един стрим, че мама може да е под тебе. Това вярно ли е? Не е гадно. Наистина. Смисъл, това на знаеш, че е много крит. Така ли? Да. Наистина ли? Смисъл, идваш и ме питаш какво мама може да е под теб. Че му казва това нещо, аз се опитам, не знам. Това е, аз просто питам. Абе, виж сега, ти си казал също много неща, брат, и това е все едно аз задолу сега да ти кажа. Пиче ме, гледайте на стрима сега, нали този, това и така нататък. Ние сме много готини. По-мона толкова притеснения, бе. Да. Това сценарий ли е, Гуфи? Скрипнато, нали? Сценарий, да. Ролплейвате ли? Много забавно. Не, виждам как. Виждам, той е хиперактивен. Казвам само реплика, че не съм мъжко. Защото реално не е мъжко да казваш как даваш добър пример. И след това на сторите в Инстаграм дава как карам с 200 кг. И след това на стрима казвам, аз се стресна и ти колко съм тига. Така, брат, аз сега му Не искам, Саши. Не искам. Моля те. реши, че аз си изгадам това нещо на гледа. Не. В смисъл, ти казваш, никой не те гледа, никой не казва. Сега ми казваш, защото никой не Чата. цялото ми мъже, когато ми написах също. Слагате ми думи, карате ме... Абе, той чакал цял ден да дойде. Притеснения. Малумно. Аз не занимавам с това. Ми да чуват. Не, питам те. Виждал ли си някога да се занимавам, да укрепвам по някакъв начин, да атакувам по някакъв начин? Малко ти е надминало държането на някои стримове, няма да лъжа. Защо? Да, когато някой ме атакува по някакъв начин. Към някакви хора, Най-голямата които си са... грешка, най-голямата грешка беше това. Ти не ме потърси веднъж, преди я браш каквото да е. Да, окей. Тогава можеш да си говорим по много по-различен начин. Сега пак идваш дори в момента. На си, няма как да... Няма проблем, аз продължавам да бъда. Ще бъда и утре пак ще бъда. Супер. Но ти очакваш, в смисъл, какво очакваш? Също като това, което ми Кливърът казва, че еди какво си, еди какво си. Очаквам да поговорим, защото аз съм някаква поръчка, Аз нямам проблем да поговорим, брат. съм задал. Заповядай. Чакай, извинявай, чак сега. Както ти казах. Аз те поканих на стрим, че ми каза, при вас нещо от зорка. Да, отзаде на дивана. Официален стрим, Еми да, буквално Това отзад. също нещо. Това хората при теб разправят. И в чатовете пишат. Той казва са. Какво става, бе? Как се? Манически работи се занимаваме. Тогава какво почна да се пише? Той ще ви бие, той ще ви такова. Никога не съм казвал такова нещо. Разбираш ли? Много сме далече от такива неща. В смисъл в интернет. Интернет да се заболява. Съгласен. И винаги правя само и след това. Примерно, кой Вие даваше малко направихте леч. някакви... Виж сега, вие давахте някакви нападки към мен, някакви неща. Аз съм окей, но това е години. Но Кливърът беше същия. 5 години, къде съм го търпял. Обей тресли, бе, бат. Преди да ми седне на компютъра и вече да не говори това. Това е Което е малко странно, ако трябва да съм честен с тебе. Какво се случва? Кое според мен? Да. Не, според мен цялото нещо, аз какво се случва между вас, не мога да кажа. Не, какво предполагаш? Мисля, че мога да скъпи човек в момента. Предполагам. Не знам, аз лично, ако някой ме тропал по стрима 5 години или нещо от сорта. И трябва да го гледа. Не, чакай, бе. Питам те, смисъл. Чакай, оставя да изкажа. Казвам, че е малко странно, нали, цялото нещо, някак си толкова лесно да простиш нещо такова. Той те е нареждал по сумо, ти си го нареждал по стримове и така нататък. Моля? Никога. Не си го нареждал по Не, стримове? никога. Никога. Да, абсолютно. Абсолютно никога не си казвал, абсолютно, че му правиш гледания, че Дулка... Чакай, че Дулка качва компилации към него. От съжаление. Това такова нещо няма, така ли да разбирам? Качва компилации негови там нудности как са води, от съжаление. Това не се оказва, така ли? Сега, ако ще ми вадиш точни думи, какво съм казал и какво не може, някъде в годините нещо съм казал. Не валя точни думи. Аз много пъти съм го нападал, между другото, по много начин. Но това не означава храна, това не означава заплащане. Винаги е в, как да кажа, нивата, които съм получавал. А
Това, че на теб ти е странно, че ние в някакъв момент сме се разбрали, окей, приемам го. Но идваш и питаш защо, какво стана така, защо не стана. Виж сега, на мен не ми беше проблем, то не ми е проблем, няма да ми влиза в работа вашите учени, смете се. Да, но то не ти влиза в работа, много неща ти Сега, аз нямам... Не. Все пак. Не коментирам. Да, чакай, когато има анонимно 10 000 бита преди 10 колко години, факт, това е много старо вече, но така се е случило да го коментираме сега. Какво да направя? Не, тогава сме Няма проблем. че не си нито един човек. Мен много хора ме пискали. Брат, това пич прави видео. Това беше 5 месеца преди пискаш видео. Защото аз казах на видео, че ще правя видео, брат. Аз няма как да знам, казвам, че много хора ми казват. И аз казвам, окей, нека правим. Ако някой не ще знае нещо, ще ме потърси. Беше гледал много видео, така за казано, където пак те бях казал. Сняг много, да. Да. Забола че викаше на баща ми Албера, брат. Е много давал, защото човека е на почти 50 години. Да, брат. Не знам кой е по стримите си, аз не ги така, кой си по само знам това маняк деца в момента. Това е, защото съм виждал повече. Какво? Не чух, тъкчето в чата. Най-много се появяваш. Да стигнем до... Аз най-малко съм споменал, ще има майката. Най-добре се слуша, брат. Какво да разковничи? Не, няма проблем. Там само има едни чатове, които си казват във второто ми видео, между тебе и между Симо, това няма лайк. Спомняш ли си за тях? Да, аз не знам тия чат. Да, реално. Няма нищо странно в тях. Сега няма Смисъл, странно. там какво обяснявам в тия чат? Говорим Мартин Бенев, това са схеми, еди си колко струва, свади си какви клиенти. Малко странно. Чат, между другото, вие знаете за тия, които гледате постоянно. Това пич първо беше говорил с мен, защото толкова повече неща ще говори за тях. Ако искаш, мога да излеземе. Вижте, с тебе вече бих си... Ако искаш да става бой, няма проблем. Слушай, ако искаш да става бой, няма проблем. Аз ще отговоря за него, брат. С тебе. Ако искаш, ела. Ти идваш и казваш, ще стане бой. Ако искаш, ела. Чакай сега, ето това не знам. Аз говоря за тези чатове. Говоря за тези чатове, идеята ми е, че... Това е просто ясно. Не, просто е странно как пишем за билборд, това не пишем какво се казва. Не, той има много филми, които съм обяснявал през години. Нищо е то Халкан да разправя, че идват за бой. Жената гадна. Ета, помия там. Кадравата, къде се устрал. Това е факт. Това ще е много момент термин, да използваш този момент. Бате, няма значение. Стрима и съдържанието е също пред мен. Не съм съгласен, брате, но добре, окей. Защо? Че твоите видео стават, моите стримове не. Аз съм коментирал... На страса какво? Не ти, спок. Не, аз вас ви снимам, аз това съм по-близко. Не, аз нямам нищо против, аз съм близо да снимам. Ето, помяра е там отзад, къде се обясня. Той не е като тебе да говори, да обясня. Добре, да се върнем, нали, това, което говорим. Аз много път си коментирал тези неща за себе. Много пъти знам, много пъти съм участвал в такива чатове, в които те са много повече от това, което ти видя. И мога да ти извада още много хора. Просто аз не съм човек, който застава и топа. Какво ми говорите за мен, нали, вижте го това и това. Което е много... Малко не мога да съглася, защото казваш новото видео, което се знае Яница от Хелски чат. Така. Казваш как знаеш много неща, мога да го раздуеш, даде корка влиза и казваш също време говорим, това е противодействие с мъжките постъпки, мъжки думи и така нататък. Казваш нещо и не го правиш после. Не, казвам, че може да се за такива неща. Дръж по-близко до тях. Защото няма Защо трябва да заставам и да ти казвам този чат, който сте пратили, всъщност е страничен чат, на главен чат за 20 човека, този, едва ли не да отвличам вниманието. Аз нямам против да говорите за мен, да коментирате. Имам против, когато обиждате хора покрай мен. Да, и за мен даже толкова не ме интересува, че не се представя. Аз мисля, че съм казал, никога не нужда човек около тебе. Това и говорим в момента напълно нормално, не ти казвам беги, там чакай. Виждаш какво става. Има много голяма разлика в отношението. И за това в момента говоря с теб. И се опитвам да ти обясня това точно, което ти казвам в коментарите. Ако ти беше седнал да говориш с мен, да ти покажа някакви неща, ще направиш съвсем различно видео. Нямаше да се извади това, което се извади. Много, как да кажа, много повече реални доказателства ще да имаш, ще трябва даже други сайтове, които се разменят на реално надясно. Ето супер, обаче тези неща, които показах за тебе, реално смува. Затова ми е странно. Те са снимки на битове, някакви такива неща. И аз ти обяснявам, дори в момента срещу предполагам се, защото ти става работа. Нали, но тих между другото, малко по различен начин. Ако е интересно някакво ще ви обясня, няма Супер, аз това и съм те викал много трябва, аз се чуем скорото и аз. Не, никой не ме викал за никой. Напротив, в стрима даже с
него и с Янката съм казвал. Има тази ситуация, в която казах, че това няма да се случи. В който спици беше събрал. Аз не мога да разбера какъв е филма с Ангел, като вие, че той каза, че сте били авери преди. Не, Ангел, той ме бебе, какво ще ми каже, с него ще разбере, няма проблем. Въпросът е друг. Тогава с тия хора, които беше събрал, нещата, които говорите на те, в чатовете се пише, които ти такъв скрин, аз нямам да го станеш. Аз се прави каквото прави това и казвам. Винаги сега ще го кажа. Винаги си добре дошъл, заповядай в студиото, където това, където който каквото и да ти пише и да ти казва, гарантирам ти нищо от това се губи. И ти го казвам, ако искаш, ето ще направиш даже видео, ще готвим, мога да викам и убиваме там. Гарантирам ти, че нищо няма да не. Няма аж до. Гарантирам ти, че нищо ще го пазя. В стрим каза, че ме лежи, брат, разбираш, аз така. Ами виж сега, по принцип, как да кажа, нуба, откакто снимат там нашите неща, които сам казва, че не се интересуват, вече съм склонен да го защитя. От всяка една форма. Сега това, кой ще убива и кой няма да убива, това си е брат. Аз те гарантирам, че ако аз съм участник в това нещо, няма да се случи. Да, аз ще дойда само за И така, да се поговорим, да видиш за какво става въпрос, няма проблем. Аз съм окей, но защо не желая да коментирам онлайн повече? Защо не го правя? Защо не видим защо детей и така нататък? Защото няма смисъл. Това цялото нещо е едностранно. Ти много добре го знаеш. Изглеждаш ми достатъчно адекватно. Абсолютно, ми надявам се, че Аз се надявам, защото имам все още някаква надежда. Тия видеа, които Сан Уба разказваше, че си скрил и че си очаквал от мен нещо. Надявам се, това не е вярно. Виж, надявам се да си мислиш, че аз бия някакви... Не, ще ти кажа рано, що ми свалих, защото когато говорим, че аз предполагам, това така се прави, той ще твърди и там се опитва. Просто нали, не е възможно и край на България, да дори край на България да взема коментар. Това е става онлайн. Свърши цялото нещо, не задължи. Виждаш, дойдох до Комикона, защото той каза, жена си няма да дойдеш. Ето, нещо да си поговорим на живо, както в момента правим. Значи не те специално идваме за Комикона, за да си поговорим. Да се видя с тях, нали? Да, смисъл може, защото аз идвам за One Piece фигурки. One Piece фигурки, не знам, това не ме коло кеф, честно казвам, ама няма поинтер. One Piece коло кеф толкова, малко е проточно. Ако има нещо, което може да се скараме, принципно е, що тебе, кое е кефи? Аз не гледам много анимета вече, преди съм гледал, да я знам, само Райчен по така в нещо малко по-старо, разлиш, Акира, някакси малко по-стари, много ще верам. Да, аз не съм свалял, защото ще ме съдиш, чакай. Това няма да се случи, защото мен не ме интересува толкова, има много голям проблем. Това не си как съм определил, издрим, че аз да правя с такова нещо. Ти си го направил публично, ти си качил видеото, нали? Аз съм качвал, аз си качил това нещо като цяло. Качваш го, чакай. Не, говоря за твоето видео с тая Ива, бившата ти, дружинствата. Ти качваш видео за нея. Не съм само феномен, съм коментирал това нещо. Ще е да ти кажа честно и влизам право. Нали, в интерес истината, аз гледам къси, аз гледам целите видеа и стримове и така нататък. Но нали се говори, че аз ги тия, не, те няма да тия неща. Ти си предполагам си изтрил това със Ива, защото ти го свали поради ваши причини. Но аз никога... Не само това, тя цялата поредица за къща, която прави за студиото. Да, няма много. Така че тия неща, нали, с уважение казвам, надявам се да не се коментирам, защото това няма. Аз само ни път съм. Да, окей, така. Заместването в кик. Това не мога да. Тогава може би така харесва ви тайминг, да не знам, това е схемата. Тогава каква е причината? Макар, щом не е тази така си мисля по-кик. Така много да всеки го знае. От много отдавна стримам в кик и съм платен час. Всички, които са партнери, са платен час. Даже на него детски глави ще не предлагат такова нещо. Така и това са единствени неща, които стават тъп. Когато нещо е неверно, не мога да ме жегна по никакъв начин. Битове, работи, политик, братко, абсолютно всеки. Спамени с битове. Ви са били много да правиш разследване с събове. Спамкани спамове като води. В Германия ме убиха по тях. добре. И така нататък. Чак сега, само нещо да върна. Ти казваш група с хора, които едно време са били по тия групи с битове. Така. Не, имало е много такива групи. Само за една конкретна, да. Има и не конкретна, конкретна много. Ангел Дария, с който се разберете по-нататък, е казал, че вие сте в
А всички знаят тук, че аз ще знам само това нещо. За тази група с хората, ето избитвайте да го разберем. Той каза, че няма идея. Вие били сте в една група, не сте ли били в една група? Нямам нищо чудно. Аз имам много... Това е като тия дискобите, където има там, ще върте да се бава с някакви деца с аутизъм. Аз съм на много групи. Ти поиска да влезеш в тия разговори. Ти искаше с Корка влезете вие двамата в тия разговори и дори... Баваме с това, че... Да, с Дейвид. Ще си изпълнявам да го покупа. Вие искахте да влезете. За какви групи с бидове и колко боли са си бидове? Имаше на този, как беше, един форма, да, Джейк. На Джейк имаше една група, вътре беше и ти, на него и на Еленко беше групата. Бяхте вътре, като бях за на Еленко. Бадър съм на цялото време с години назад. Общия ми брой битове. Ти тогава беше с стария акаунт. Да, с Zen Master беше. Ти беше с... Добре, ще го извадим и него. Защо нямаш съдби бездофон там? Последно като влях на студия нямаше. Така май. Не слагат и с зима са по това. Зимата и са Verify. Добре, защото аз съм имал Verify там никога. Защото трябва да направим някакви неща, които са базови неща. Когато ти си направиш така, много да не подред, ти мати всичко. А и ония акаунт ми беше банен за съвсем друго нещо. Да интересува, какво мога да За кой бан става въпрос? Zen Master беше банен. Не, бандата, аз помня, че не ти дадоха Verify на този акаунт и на това се прави Zen Master още по време на Роплея. И тия бан профил няма. Той е лудия, къде ме... Ти можеш да отвориш в Twitch Tracker. Аз бях банен в този акаунт, суспенден за седмица или две, защото извадих Седмица, две, нищо да, не е. аз си направих. Не, това беше в играта на ролплея. Седмица, две си бяха много. Аз си спомням друго нещо, ама както и да е. Еми супер, да, аз спомням много. Защото казвам какво е смисъл. Въпросът е, че ти ми говориш за някакви групи, които си купували бит. Не, битове спанаха на хората и ни пишеха директно на имейлите постоянно. Ти би трябвало много добре да знаеш. Не, това беше още преди това, когато те въртяха двамата човека битове. И точно тия скриншотове, как някой ти набива битове, са ни дадени от твоя, не знам дали са моите авери, от колега Нубо. От него са тия. Да, той има много скриншотове. Виж сега, то всички скриншотове по това време са паяни на неговия акаунт, когато е маркет на битове, когато е разследвал. Когато е разследвал това нещо и така нататък. Тогава кажи ми един стример, на който нямаш такива скриншотове. Много е нелепо, бате, защото ме вкарват в разговор, който толкова не ме интересува. Така, за битове, за глупости и за прости. И се разправя. Еми не, той е глупо, защото когато не е истина, го прави нелепо. Ти искаш да кажеш, че си набил битове. Това ли искаш да кажеш? Си мислите, че съм си набил битове. $1000, дето са снимали или там. Какво казва битове? Симо, те беше предложил някаква там база оферта, ето еди си колко, за еди си какъв процент битове. 60-40. Стандартно. Да, имаше хора, които купаха. Мисля, такъв, които си имаха на процент. А не, ти можеш да влезеш в инсайт и да си купиш просто. Знам. Мале, какво бе? Ти със сигурно обсъждаш това, да нацъкате Мартин Пенев бачка за вас. Виж сега, ако почнеш правилно разговор, аз не знам каква част ще правя. Имам тази част, която е... Аз долу, даже обяснявам, брат, остави ги, да се те ще ги изпомалват, аз съм казал и така нататък, защото аз не се занимавам. Казва, искам да набира банк. Това е горно съобщение. Често казвам, не помня, не мога да коментирам неща, които не помня, но да смисъл, каквото и както и да е говорим, брат, не е Добре, тогава какво проблема с всички тия работи? За битовете си отведат. Ама проблем имате вие. Аз проблем нямам, брат. Аз нямам даже, че не ме интересува какво говорите, да не ви какъв е проблема, брат. Еми тогава какво се обясняваме? Еми ти се обясняваш, брат. Брат, тихо, моля ти се. Седи не му да кажа. Аз още съм за офертата ти, брате, се бия. Само прочетеш това. Не дей се обясняваме. Не дей ми се обясняваме. Що? Говоря с Не, него, това са някакви базови разговори. кой си, нито къв си, не се занимава. Не дай, брат. Хората, прочети го само. В смисъл, нагласа да видят хората. Не да ги слушат. Да бе, да, жела да гледаме. Един нещата той да работи, ако е Еленко, ние имаме по-добри цени. Аз нищо не съм казал, бил се отделил от Еленко. Да, Еленко, дигни ми за малко.
Вярваш ми, че нямам никаква идея. Това е Симо, товарния влак. Абе да, знам кой е, ама не помна. В смисъл, аз буквално не помна, брат. В смисъл, вие ме връщате някакви 30 години назад. Това, че не Ние помниш, сме ще си означава, слушали, че се е случило. Аз съм Брат, говорил, това е- брате, как ще завладея горе планината. Той ще обърна президентството, за да си направя собствена държава. Ама извърташ И нещата, така, бе. не, обяснявам ти, че ние постоянно си говорим някакви неща, брат. Навсякъде се говорят някакви неща, брат. Опаша. Лудия също говори постоянно някакви неща, брат, които аз малко ще опитам да ви ги кажа. Нали така? Направим по цени, дали ще купи от мене. Да, бе, лафи ми си булшит. В смисъл, Не знае руски, комуникирал с продавача, много би го хареса. имаше някакъв Точно. allegedly някакъв знак, Така, който ти не зарежда разбирам. всички. Товарния влак, искаш ли да го запалим и ние? Ти, да, искам да видя. Той, ти, ако му направя по-хубава цена, дали ще купи от мене? Симо, айде давай. И тук сме написал принцип, бяхме да го запалим. Им са подготвени. И сега, аз просто отваря, нали? Абе да, не, аз съм окей, бъди бе. Каже, мога да ти дам, ако искаш да разгледаш, ако решиш да дойдеш на гости, седни и разгледай сам. Аз нямам против. Мога да се ловиш колкото си искаш, бе. Ти ще извадиш много неща, които пак ще кажеш, че аз не помня даже за какво става въпрос. Но има един филм. Вие му обвинявате, че съм правил или какво си е. Аз нямам против. Продължавайте да ме обвинявате. Нали сега? Няма против. Просто искам да коментираме. Ето тук си написал, Не, ти ако ще го коментираш, ако ме коментираме, преди да правиш видеа, бе. we're offering bits at better prices, бла бла бла. Това е някакъв имейл, който си Това е получил. копи-пейст, който са ми пратили. Вероятно. Те ще раздуха схемата според мен и ще вкарат автогол. Ама ти си знаеш. Аз нищо не съм кал на Тео. За него Еленко му пише. Схемата знаем само аз, ти, Стефани, дегенерат. Да, бе, говоря с някакви неща, ето има някакви работи, някакъв лосъл хит, уж да се изкарват пари и така нататък. В смисъл, това са ласка. Има лафи след някакви нещо. И същото аз ти Абе покажа. да, и като видиш at the end of the day какво се е случило или пък ти каза, че е било на другия акаунт, а не ми е в сегашния. То си има там, пише си имената. Добре, значи да не видим самия ми акаунт и тогава вие не вярвате в обратното, така че какво друго? Не, аз не казвам, че не вярвам. Аз пускам, защото твоята гледна точка. Това Не, е. моята гледна точка е това. Половината неща, които коментираме, са неща, които доста години. Защото сега някой на мен не коментира, това е. Сега Ами не, съжалявам. пак казвам, това е другото нещо, ние сме ги коментирали и тогава, когато Нулба напираше. Защо той направи някакво видео относно това? Аз не знам, защото е Аз направил. точно това питам, идеята е, че никой не го е В коментирал. смисъл, той тогава казваше как ще ни залови всичките с битовете, как той... Ходи за малко, моля те. Там не го обясняваш, че ще се минава. Ти да дойде какво става, но дойде точно това, което предлагам на тебе. Той дойде в нас, разгледа ми компютър, разгледа ми нещата, разгледа всичко и накрая се обърна и ми казва, брат, аз съм най-големият напад. И викам, добре, окей. Добре, Да, той не е много за пример да го даваш, това, защото този човек днес те обича, утре да го Мене не ме интересува, брате. Така че... Тогава се обърнал и ми е казал, брат, 5 години аз съм говорил еди какво нещо и съжалявам. Аз му казах, окей, по-мъжко това няма за мен, брат. За мен това е мъжко, брат. Не е мъжко да си тук и ми правиш физиономия да говорим някакви работи. добре, аз ботва си го коментирал, казвал си, че нали, ботвате и така нататък. А не, то това е много било. Да, знам. Мене 50% от силата или тази програма, която ти намери. Това ли намери силата? Добре, за ботвачи. Да, в смисъл екстеншъна за активни хора в чата и долу Това се било. знаят няколко години. Това го има от няколко години. Не, аз също го ползвам и на стрим, казвам с него нагледно и им казвам, нали, даже аз тогава правих друго, да, аз взимах чат листата и хвърлях това в своя акаунт. Няма значение. Това съм го правил много пъти. Дори в момента в Биг Боже аз съм. И сега, ако фанеш да направиш също видео едно към едно, може да го направиш за мен по същия начин. Това няма да се прави да това е, защото ще се кажат и същи неща. Идеята ми е, че на мен ми е странно, седете Саватон, да те изсипват с ботваш, пак с пинци, не е някакво да... Да, реално да, и аз много пъти обяснявам на хората, че това нещо не помага. Много хора си мислят, че ти помагат по това. Да. Буквално от Денката знам, че ти си му използвал реферал линка в сайт с ботове и той е получавал месеци наред пари от твоя реферал линк, купувайки си ботове с него. Значи, Денка да дойде да обясни кой е сайта, Да покажа сайта. Не бе, аз най-вероятно като ми го показваш, ние сме го виждали, ние сме си говорили много неща, и с него, и с много други хора. Някога от него. Аз съм принцип, когато някой ти казва, че когато когато някой ти каже, че се ботваш, веднага влизаш в обяснителен режим и се разправиш по 5-10 минути как да се ботваш и така нататък. Кога се е случило това? Аз не помня. Още при 1-2 години се случи, когато може беше в Това през една-две години съм бил значи там. Това е било на събестителен няма да влизам. Добре, а като човек, който си тук да стримиш, защото си качвал стоки, които обясняваш, че трябва. Ти обичаш да стримаш. Сега, това е главната ми идея ти
ти не ме познаваш, да си гледал и така нататък. Аз искам да кажа, окей, това е хубаво. Няма как аз да направя нещо, някак да направя видео за тебе и да кажеш това, които ти ми харесват, без да са така да кажеш. Най-гадното нещо от това цялото. Защо казвам дали си гледал или не, то няма значение, но явно са запознат с пълните и сълтони проекти, за които съм канил всеки инстрим, които всички са били вкъщи, в Руми. И много пъти съм опитвал да помагам, няма никакво значение, аз такива неща не се бил. Но тези неща много рядко те просто изчезнаха. И останаха, той се бил ботвал, той и после всички тези хора, които видят коментират, ни схемаджиите и така нататък. Са именно същите тези хора, които аз опитвах да бутаме стриминга на гост. Аз наистина имах идея да бутам стриминга на гост. Мен беше хубаво. Всеки път, когато ми идва повтора на гост, именно това ме разчаровам. И затова в момента предвършвам да кажа, което е жалко. Аз имам 9 години. Мислиш си, че е нещо от вчера за днес, че е се говори на някакви неща, не. Аз в тия 9 години съм тренирал с толкова много неща да се тренирам. Едно на ръка е нуклева, той ме е тренирал за тебе 5 години, преди да се познавам тебе. Там също са били постоянните глупости обвинения на пак че съм обръщал внимание. Ти опиташ защо? Защото не съм, бе. Просто не съм, защото моето комюнити никога не се е базирало на драма, брат. Аз не харесвам тия неща. Има дори много видеа от други твои колеги, които обясняват именно това, че аз много тренирам от тия неща. Не защото не мога, повярвай ми, мога да ти обясня. Не е в това филм. Никога не съм търсил това нещо. И да, получим. Това е отговор на въпроса, който това ще за стриминг и така. Да, получим. Наистина ми получим. И все още за стриминга много обичам. Именно, защо тогава, да проверя само, защо тогава да направиш нещо по въпроса, като човек, който знае много. Защо направиш нещо? Чакай, знаеш, как ти казваш, знаеш много, знам нещата. Излез, покажи. Аз, това е идеята ми дата. Не е идеята ми дата да направя кинти от тях и да се превера в нас. Не бе, ти кинти ще направиш, бе. Ти речи как ще се надеваш. Не е за кинти. Не знам, това ти е била целта. Не знам кой те е подколосил за тия неща. Не знам на кой си повярвал и на кой не. Това си твои неща, брат. Това си твои... Когато всеки стримър, с който съм говорил почти, има да каже нещо, което е червен флаг за тебе, ти като човек ли си виновен или стримърите просто да говорят с тебе? Не бе, виж сега, има много неща, които провокират хората да говорят разни работи. Така. Откъде им идват тия неща, не знам. Аз и това леле Боже Господи, ако се пречупат някога, всеки един може да го потвърди, че няма човек, на който да не съм помогнал и някога свързан с стриминг, когато е поискан от мен. Защо? С времето стигам да комуникирам с определени хора. Те почват да го приемат по някакъв, не знам с какъв начин. Аз ще го изпоследвам сам в Инстаграм, защото тук 2 пъти го писах на стрима, той вече не ми отговаря, пък то... Виж, хората се обичат за някакви супер малки неща, които се случват с времето и течението. И може би с времето, много от тия хора не могат да ти обяснят. Реално не могат да ти обяснят, защото хората имат някакво мнение, без те да са говорили с мен, нали разбира? Когато ти дойдеш и ми кажеш, брат, ти си схемаджи, ти си едикъл, защото аз знам защо ти имаш някакви алежни неща към мене. Когато ти ми дойдеш и ми кажеш, ти си дебел, не си отсъднал толкова колко говориш, каквито неща си говорил ден, това са пак имам защо да говоря с него. Но когато ти си говориш с някакви хора, така странично, без аз даже съм запознат какво се случва. И те казват, това е станало, това е станало, другите казват, това е станало, това е станало. Те са събирали някакви неща, някаква идея, знам аз. Аз нямам как да знам и как да ти отговоря. Не мога да ти отговоря за другите. Да искам, не мога. Бих, по принцип, но не мога. След първото видео бях направил един стрим, в който източник, който влезе, беше Мартин Перев. Те най-много полената. Предполагам се запознат. Не ми е ясно, аз много добре знам кой е въпрос. Тогава аз поканих всичките, защото сметна... От цялото ти видео, между другото, ще прекъсвам, но това е да се ноутне от цялото му видео, тогава какво казах чат. Това е само факт. Това е единствената истина. Не, то е така. Това е факт. Пак ти казвам, някакви хора казват анонимно, ти казваш тук някакви деца, не ги познаваш, ти за чатове с товарния Лаксимо, който този чат и да вързвате някакви неща, аз съм от аз не го вързвам, това е едно след друго написано, то не е много фотошоп на разбиране. Сега не е идея, по принцип сега ми извадиш някакви чатове. Чатам ние двамата, видите какви неща сме си писали, дали си... Мани, че тогава не му стигне памета в YouTube. Принципно няма проблем, аз ще ти покажа целия ни чат с него. Мисля, че сванаха идеята на това, че ние си пишеме бушит постоянно с всички въобще, всеки който избрат. Дори в момента... Има разлика да пишем лайна, там се ебаме, се правим не, няма, защото има е Декапи момчето, с което пак говореше, нали така? С Декапито също имам чатове, брат. Слушай малко това, стана при еди, какво си ти?
наблюдай и ели, какво си ели, що си, нали, които пак мога да влезе всички неща, не искам да казвам защо, ще казвам защо. Защото Декапито, не знам вече той, хората явно са на отбори, Аз просто да питам, има просто това изписа. да, мисълта ми е, че нали, няма да има някакво тотално, примерно с неговите чатове, ако ги видите, скандал. И това не знам какво ще направи. Хората си говорят души, трябва да го и съм окей, че набързо обяснявам, ще ти го кажа това, което не казвам това. Окей съм, че набързо някакви неща, аз съм реалист, знам кое как изглежда. Именно затова и бек-оф съм въртен по никакъв начин. Мисля, че до сега не съм... Сега ти преди малко каза, че съм заплашил и така, това не се вярва. И сега ще го кажа, по никакъв начин никога това нещо не се случва. Аз си крайкам върте, нямам против, когато говорите някакви неща, говорете, аз съм окей. Не искам да се обиждат някакви хора, не искам да се коментират някакви хора покрай мен, това са единствено неща, които аз не искам. И това е точка. Аз ти казвам пак, че това, което съм коментирал онлайн през службата ти. Защото за мен не ми дреме какви сте отношенията с бившата, с сегашната, с не знам си какво. Не ме интересува стрим, защото не е това. Каквото си показал на стрим, това съм коментирал, защото направя погрешно. Това е идеята. Но с Декапито, защото имам чувство, че казваш не обиждате хора по мен. Защото че не се разбра, че аз съм го правил това. Това ти го пояснявам. Не, аз с теб говоря на много нормални отношения в момента. Нали така? Именно защото не си, поне не съм чувал, не знам. Няма намерение. Аз ме интересува това да правиш онлайн. Както в принцип, дали Нуба и ти сега, който... Я бих ни габи. Бих ни габи. А не от личния живот. Бих ни габи, тя то вчера. Тук ми е въпросът. Ти кажеш да познаеш така. Защо? Той ми е помагал много. Искам обективно да те попитам. Може само да не може да изпаднеш в конкретика. Това, което ти както каза в моето видео, вярно ли е според теб? Аз не знам какво казвам. За парите ще дължа. Това с неговите думи, аз да. Искам да те очаквам да се гледам. Не, аз не очаквам. Просто идеята ми, че така на твоя стрим го е казал това нещо. Аз съм попитал и него на моят стрим, но кажи ми за това за парите. Да, точно така, искам като обективно. Откровено не знам. Обективно не мисля, че Декапи би излъгал, но откровено не знам. Смисъл не знам. Смея да твърда, че Битака вързе, ако е насрал нещо, преди това, което е говорил с мен, ще излезе и ще си каже, такова, но не мисля. Има нещо, което не знаем какво е. И те двамата не седнат да кажат, единия това и другия това, според мен никой няма да кажа. В смисъл не знам. Декапито, виж сега. Причината на такъв човек е, че изложи, ти го познаваш. Много камери има, брат, няма да стане. Ми е помагал, може би, най-много да изобщо да съществува събота. Така че аз за него обаче дори да се имаме храни, пак няма казвам. Дали би излъгал, не мисля, дали имат някакъв мотив, двамата си между тях си възможно. Те са с момчето. В смисъл, няма да обича, няма как да знам. Аз искам да ми кажеш, да, това е така. Искам твоето мнение, защото ти познаваш от двете страни. Няма да имам чата. Само? Поглеждам само. Събове на нас. Благодаря за събове. Какво става, някой да се бъде? Това е. Иначе не е възможно. Въпреки, че в КИК са платени. Платено ти е чата, ти е платени, само е така. Да, но има отношение. Това, че хората обича да подкрепят и искат да подкрепят, много и това е харесва да чуят. Да, въпреки, че пак ти казвам, 23 000. Въпреки, че сега, ако ще говорим за 23 000 села, това знаеш Преслав и този доктора, който... Да, гледам, сега нападнаха доктора, момчето върте, че бил би това село. Няма лошо, брат. Няма лошо, той не трябва да е. Има ли нещо? Светна ли ти ревенюто поне, как трябва или? Ама той има 35%, нали, там заради септември, заради някакви промоции, нали? Еми, значи какъв е филма? Значи какъв е филма? Даже няма, не знам защо трябва да го коментираме това сега. Има акаунти, които са били правени и след това, една-две минути сега след това дават абонаменти. Това и аз го направих. Няма лошо, аз не го казвам по някакъв начин. Виж сега, сайта, който направихме за Себатон, има всеки един човек един по един. Тази информация е публична. Това е нещо, което даже няма нужда да коментирам. Лошото, аз съм го обяснявам стига много пъти, едва ли си слушал, защото виж сега, на тебе... Тия акаунти са били на... Кое? Монтана не видях. Не знам сега, някой ти е пращал реклама, едва ли влизаш в... Когато беше Себатон, за Себатон... Не, аз по-още си. Пламен Катавате. Ева, Пламене. Аз не съм те гледал преди. Така че ходих и гледах. Сега няма как гледам 36 часа отгоре. Абе, ясно е. Ти трябва да разбереш нещо друго. Ама това е съвсем друга тема, сега няма нужда. Давай, сега сме тук. Кога ще видя повече пак? Нищо е, имаш официална покана да дойдеш. Няма филм, ако искаш всичко ще се заснеме на живо как идваш и как си отиваш, ако не, защото той се е филмирал нещо. Това са твои чатове, принцип.
това, което... Моите чатове са много далече от това. Писал това. Аз това показвам. Буквално беше в един дискорд сервер, някакъв пич. Бях пратил някакъв... Да, ако искаш мога да ти ги изкарам. Той си ги пази на лофскрин, на wallpaper му. Те са му на лофскрин, чакате да те види. В някакъв дискорд сервер. Буквално някой ти беше писал тигърът дъха и ми праща чата с тебе, то тигърът да внимава, да не му случат случки, някакви такива работи. Брат, Ти го беше писал това. Когато ролплейваше, пак беше правил такива изказвания по моя адрес между другото. Тигъра внимава с кой говори, че да не знае с какви хора... Не, това беше след ролплея вече. След ролплея, защото тогава... Тогава... Окей, аз казвам... За съвовете. Да, за съборите, то пише доктор. а ти, чай, само да питам, ти сега в случая, какво си говориш с тях? Защото ако не се мръдиш, поне са само двамата. Ти като стойка ли си? Не бе, снимам бе. Ти какво правиш? Седиш като куфър. Искаш интрипод да му вземем? Ами, нема, забравих си го. Ето намерих чата. Това е... Съжаляваш? Ако може само, ето тук, че ти пише това за... Зор да се гледа. Тук си някакъв пише това, който пише... Нещо, цигарите ще е. Няма да ти... Да, бе, аз само ти го зумвам, бе. Оп, ева планка. Това са... Някой е написал много... Не виждам какво. Сними този чат, дето пише, кажи какво пише. Малко, Корк, брат. Корк има много камери, брат. Съжалявам. Защо ми връщаш такива спомени в момента, брат? Аз направо не... Кое? Да. Ами лошо, че не спомняш като ти помня това. Да, поначало съм се смял, после съм направил едно изказване, защото той коментира неща, които трябва да коментира. Тук съм виновен, добре, осъдим. И ако някой пак си позволи да говори неща, които тогава казваме, кой заради какво бил направил или какво си, много ще бъдеш. Оттам в очите. Не, той. Да, смисъл да Ей, Корк, моля те върни си стрима като дойде. не би път прекаляваш. Смисъл? Да видиш. Път прекаляваш някакви изказвания, чувстваш се много. Не, наистина се чувстваш много, брат. Има камери, мавери, това окей, чувствай се. Ама като се зачемне вън, да не се чувстваш пак. Не, защото идваш и предлагаш кой ще се бие. Аз ти предложих ела отвънка, оставаме камерите и излизаме. Няма проблем. Аз съм готов, братле, аз съм готов. Ако искаш, идваш да се биеме, няма проблем. Сваляй камерите и тръгваме. Добре, дай ми някой пример, ако искаш мюти стрима. Може само за един момент. Само за един момент. Мютвам ли? Не знам дали иска да се гледа за това. Не, ще мютна, няма как да не мютна. Това ли беше, което искаш да ми кажеш? Нещо друго да ми кажеш по въпрос? Не, нямам какво да казвам. Окей. Не, спрях. Айде, чат, движете гола. Не, аз за другите неща, където ти който преди малко. С него, които сега ще ги Не бе, сега всичко беше спряно, бе. Дебелия, какво си дебелия, какво ще ми каже, дебелия, какво си... Аз съм от най-слабите сега, брат. Окей, няма проблем. Ето сега дебелия. Тебе кажи ми дебел, какво ще ми кажеш? Дали си дебел ли? Ми според мен си дебел, да, защо? Дали искаш да ти кажа? Дали си дебел? Ми според мен си. Трябва да ти кажа.
Той е много тъп. Заеби, няма какво да коментира. Добре, бе, говори се с момчето, той е по-интелигентно. Видимо. Да, благодаря. Давай на некъде. Глава. Аз не казвам да повторите. Просто червата вата. Няма да коментираме толкова. Пак нека си застанем тук с момчето, поне адекватен бата, знае какво говори. Дремина. Дебеля кул. Вътре си види, брат. Жена. Аз съм окей. Въпреки всичките война, аз пак съм окей. В принцип, това е най-мъжко качество. Само качество. И затова това е много важно за мен. Аз да се държа по този начин. Не е много важно. Аз почвам да своята пише нещо. Аз възкликвам. Възкликвам по някакъв начин. Говориме някакъв булшит, смееме се и така нататък. Така работи. Винаги ще работи. Ето сега, примерно, докато това момиче беше тук, Ангел, той, примерно, Кой? Си, тук да е пълно момента. Такова смеят се рата за хората. Това е. Точно това. Но той се го различава. Това към тебе не проявявам някакво такова нещо. Разбираш? Така че случайно си го е това, като ето, примера, който ти даде. Зенката говори, че между другото, аз мисля, Прасна гърба. ти го приемаш по лош начин, аз не го казвам по лош начин. То май всеки кой се казва Ангела жена. Разговора, в който се говориш, това не Не хареса ми, че не хареса също. Обяснявам, че в момента има такива моменти, да сме почнем да си говорим някакви неща, когато ме правим с някакво. Безплатна прегръдка предава. Ще пропусна. Пич няма да от мен. Така че няма. Да бе, окей, и пак ще дойде на моят стрим. Аз нямам проблем. И когато той каже нещо, аз пак ще го защита с лапо, по най-била причина. Както вие се защитавате, така те се защитават също. И аз също. Аз искам аргументи За кое? Само да се изкажеш, че това нещо. Такива неща, когато аз с тия две ръце, на стрим, на живо, не пред хората, построих студио. Направих не малко неща. Ще аз свирка по-тихо. Ще кажеш, брате, примерно, ами аз израх 3 пъти на стрим и той си на телефона, ами да, 160 дни стрим, има такива моменти. Няма значение, аз съм окей. Аз съм окей с това нещо. Не, отречено е вече отдавна. Филма е следния, че се набляга на него, да се изкара на яве, за да изглежда по един начин, това не е готино. И тогава аз идвам в моят щит да ти кажа, да брат, аз съм направил наистина много. И когато съм ги направил тези неща с двете си ръце, те неуважително е, когато слушам такива неща. Аз ще отговарям по този начин. Ще говоря такива някакви гадни неща. Едновременно на тях да смят, едновременно аз да се правя смят, след 2 минути да не неща. Така е работа. Идеята ми е, че аз в това видео, което ми казах, че аз казвам всичко това, което е така. Аз съм видял много време, дебета няма, защото телефона, примерно... 40 евро, Саше. Не си заслужава. Идеята ми е, че също видео те похвали за това, което направи с пистата. Това помниш ли? Да, похвалихте, защото Може това би е наистина... Единственото хубаво нещо в целия клип. Това е нещо, което съм запомнил между другото. Това много ми помага в момента да си лафим както пичове. Да. Когато въпросът е, че... Аз признавам, когато има нещо, част да разкажете. Обаче, когато има голяма част от в която си си ей така, или пушиш или та няма, това не мога да призная като качествено. Това между другото не е вярно. Не бе, има... Има моменти. Не, има моменти, но може да се даде аргумент, брат. Той е 24/7, 160 дни на стрим. Има моменти, ама не, то трябва, защото да, знам, ама те искат. Ето, даваш. Аз имам причина. Няма нищо интересно, да. Съзнавам колко е тежко да стримаш. Сега не мога 160 дена да ги изкарам като тебе, това е факт. Примерно, познавам друго... Не, сета се, уши си, няма това. Идеята ми е, че аз буквално знам, че е кофти, не е яко да виждаш на камера. Обаче, в един момент става прекалено много това, което правиш. Защото тогава самото му продължава, не мога да го разбера. Защото таймера следи нещо. Добре, Хората не са ли си дали от собствените парички за тези въпроси? Дали си. Какъв супол съм бъртлет, да речем, те направят бъртлет 3 седмици. Ето ще ти кажа, то повечето пъти няма. Не, стой. чак само Просто- да се изкажеш. Добре, айде. Мисълта. Няма си загубим. Да речем е то тук супол бъртлет, то си ние така запознахме, но вече имаме нивата и най-големите гифтери и така нататък. Той е направил една седмица с тим бъртлет. Аз поне във втория ден бъртлет са ставали някакви неща в живота ми, аз не мога да седа прав почти. Това значи ли, че аз трябва да му кажа, я шивай се, ти си дал тия пари, не ме интересува. Да, се стрима, опай се, не става. Окей. За мен много важно е, време на тези събота. Когато каквото и да става до края, докато не стане 0-0. И тия неща, които говорите, имаш още нещо, което беше извадил, това е супер глупаво. Това е до едно момче, което е в чата ми, ще видяхме малко. И за патето. Не, момиче. И за патето, къде каза, че е бил фалшив акант и нещо такова.
А той патето снима една седмица. Аз мога да му обяснявам истини и колко цял живот. Трябва според мен, защото ние ако Да, но това когато следваме да поговорим обаче. В момента аз между другото не съм виждал това цел. Ти ме похвана на вратата. защото те видях, като се Добре, окей, няма проблем. Това е грамадно тук. Нямам абсолютно Трябваше да проблем. възползвам Какво става, от Боски? възможността. Как се? Добре, ти. Всичко е точно, брат, знаеш. По-скоро така, ден ме е страхата по гледата, че ти кажа това, което съм казал. Мисля, че иска просто да поговорим за това конкретно. Аз Няма го. искам да говорим в някакви добавени обстоятелства. Съснението ти важи някакви неща. Това ще бъде много добре. Да ти ми казвам за този пич, който дори само в момента е в чата, който всеки път ставаше 0-0-0-0 и спасяваше тайма. Вие бяхте коментирали това нещо. Аз коментирам едно нещо, което се стори на няколко пъти се питам, да. Акаунта, кой акаунт съм казал само, че се изсипват някакви абонаменти, толкова. Да, няма значение. Мондич, за тебе говоря. Монди, ти си брат. Цел ден е тук момчето. Това момче, примерно, той го прави това нещо. Отново. Всяка вечер, когато този пич собственоръчно държеше стрима, да продължи още 20 Гой. Още 20 Ами, да, брат. Аз не знам какво да правя. Значи, когато 160 дни тръгна да свършва един стрим, знаеш, че ето сега ще съм много честен, това не съм ви го казал и на ваш чат, тук ще взема възможността. Много пъти, когато трябваше да свършва таймер, аз просто застанах и така, защото не знаех какво да направя, не знаех какво да кажа. И всеки път между другото е толкова пич Монго, аз ще уважавам цел живот брадец, държеше и още един ден и между другото, фон факт, сега това не те интересува, това ще ме интересува по-лек ме гледа, но в този период в живота, когато бях направил много неща и много лава се бяха случили, ако не се беше случило това нещо, аз нямаше да мога да излизам. И защото чаках да кажа много неща и бях това. Това ще се съвсем много търси. Това съм го няма по-добро и не мисля да влизам деца вика. Няма смисъл. Да, бе, това си е твой личен живот. Мечтата ми е, че на следващия ден брат ми ще казва дали нещо точно в тази ситуация. За мен става много тъпо за това. Аз се обръщам. Много хора ми казвам, че с тия имена, които изредихте за тук, защото ставам на рекламата и така нататък. Те спряха как да стримуват. В смисъл, те цяло толкова протичат. Това много навреди. Премести в кик. Не, ти не можеш да поместиш. До ден днес на Twitch още вика хора. Те изчезна на хора и така нататък. Не ме питай как още има хора, не са толкова запознати и така нататък. Мисълта ми е, че много хора просто изчезнаха от това нещо. Имаше едно, че яската самосезирай се. Дето разправяше, що само при него са големи се гифтери, що само не не, но момче не стримаше много преди. Те казвах на хората. Яската ти ви нещо такова. Да, яската ти ви. Да, на него пилно, постоянно казвах, правихме му там, това ще хора, гледайте го, гледаме, няма това, и после нещо. И той излезе след друг по-подобно изказване за вашето. Защо само при него са големите гифтери, защото той стигна на 25 хиляди, защото той е икон, защото и това е много голямо неуважение към самите тия хора, които правиха тези неща. И сега ти нямаш вина към това нещо, но заради такива изказвания, тия хора цяло стояха на това. До ден днешен пише в Инстаграм, тук не минавам, тук не ще мина, не гледам тук в Инстаграм, гледам тук те печеш, имаме играшка на това. Просто идеята е, че... Това вата звука, я много знаеш колко и това съба, иллюзион. Цял живот да боли колко. Аз живо, когато аз харесвам няма камери, няма филм, да нека да ми каже. Просто въпросът е да няма камери. Като няма камери, кой не е мъж. Аз такива неща няма да казвам от теб. Бягаме от мисълта пич. Кой гледай лама? Това е нещо, което не мога да правим никъде. Дори с теб, които е ставаме най-добри приятели по някаква невъзможна причина. И да разбереш някакви много такива неща, които ти опреснат нещата, които знаеш, на това тема. Това ние пак не можем да го правим. И това свърши. И сега хора като доктора, защото примерно както това пич доктора. Сега всички го нахулиха, те стават автоматично някакви вилени. Те са ги нахулят.
такива. А много от такива, които имаше в моят стрим, идва по канала ми, идват прави си акаунт, фърли са, някаква това за гитари, за това как се случва. И сега вече можеш да повярваш, че тези неща случват? Да, мога, нали, защото вече му се случва. Конкретика точно за това, те много хора казват, вие за да коментирате така, това са зрителите, така е специално. Това са чете, участва. Не си правил нищо от тази. Именно защото той не може да идеята не, че още не може да цълт. Някой хората трябва да мине време, трябва да получиш това става. Примерно за тебе нещата, които аз съм изкарал. Защото съм разбегнал за почета, ще каза първото видео. След като аз съм прекарал време, това е. Аз вече имам право мнение, цяло да си го изкажа. Както аз имам право на своето. Да, уважавам това. Затова и се постарах да напиша дългия коментар, с който ти се подиграва. И беше малко, няма да лъжа, обаче измиваме ръцете, казваме, сега тук малко странно, малко тръгваме шесто. Човек, това не е, трябва в конкретика, когато се защитаваш. Когато отстрани и намери и на който и да аз държиш, че аз съм това нещо видяно от хора, които по принцип не се интересуват от тези работи. И има хора, които пишат, защо не се защитава. Ти избираш да мълчиш, това е окей, става. Защото няма смисъл. Това е моята гледна точка, мисля, няма смисъл. Защото те трябва да излезе и да направя вау, да фана блока и аз бъде да... Ти хора правиш главно, борите да станеш като човек пред камерата и не да казваш, знаете ли, що не се месва време, защото ще пием някой, примерно, някакви такива подобни тъпочи. И защото си е смешно? Казвам, че когато ситуацията е сериозна, според мен трябва да сме малко не е сериозно, сериозно е когато е нещо истинско и е нещо засегнато. Когато не е сериозно, Да, тачка. Аз те разбирам, обаче... Сериозно е за теб. Не е толкова сериозно за мен, просто към твоята позиция. Батко, ти тичаш към мен на пода. Тичаш към мен на пода и сен да го кажеш, това ме казвам и сен да го направиш. Тако се, случва се. Контент говори. Инсейн е, братле. За контент говори. Това вече е контент. Дай ти контент, заповядай. Искаш това цялото нещо. Идеята ми е, че е малко странно, че имаш 500-600 човека, имам си 500-600 човека, сега имаш 600 човека в ретика. Мога да изкарвам аз, ти имаш 500 човека вечерта. Аз сега съм 540. Някой да даде мод на Сашо веднага. Няма кой. Как няма кой? Някой да изсипа кинчи. Само Зенката може. Никой няма ли има акаунт? Аз между си афурина, чакай, си афурина съм си говорил, който познава. Вие сте познавате Авери. Вие сте си Авери, там се събира Авери, не знам какви сте. Той го казва, то няма лойка, няма смисъл. Те хората смислят, че помагат. Обаче, защо си казвал 1000 пъти, пак продължава? Това е лойката. Защо искаш отговор от мен, бе? Защото това е твоето мнение. Защо? Бойко не направи магистрала това? Кажи ми защо? То няма лойка да не я направи. Не знам, няма как да... Именно за твой стрим, не те питам за бойка. Няма значение, трябва да сванеш смисъла, брат. Няма как да не пишеш неща, които кажеш. Защо мислиш, че мога да ти обясня? Защо някой е решил да ме бори? Това от 2 месеца ще става типове. Ти имаш идеята ли, че трябва да имаш мнение за това? Не, че единствената причина това нещо да се прави, и съм казал вече хиляди пъти, е за да може да се изкарват скриншот. Това аз нямам друго обяснение на това нещо. Не смяташ, и че дори да не е вярно, защото да искам и помня, като всеки знае, че да не помага така. Най-малко, което е, сега ще кажа ние флаш. Съпи ли са нещо момчета? Да го знаеш също, няма стреляй само вече. Реално, когато имаш participation, колкото по-малко participation на началото, което отдолу ще бъде зрително. Да, и пауза и плащането на Аури Пек. Ева, банет за 5D гифтнати. Ти имаш примерно 600 човека, трябва да речем 100 човека. Не, аврич имам 200 и нещо. 200 човека. Зависи само, може и да сме пикнали. Да знам, примерно 50 човека, едни и същи неща. Да, бой малко и така. Защо само едни и същи хора спанат? Няма много хора с чатери, няма много чатери. Това не че няма много. Защото имената са на словата това едни и същи имена. Да, има повече, които ме гледат за 8 години не съм не знам. Да, но защо само е такива имена? Това са глупави факти, които... Ти трябва да застанеш на един стрим 8 часа, да видиш колко нови чата има. Ти не можеш да си извадиш. Чакай малко. Чат, слушайте малко, бе. Гайс, моля ви. Обадете се малко в чата, за да видим сега колко от имената ще са едни и същи, защото те пак ще са едни и същи. Кристо, Евги, Бекона Зухавия, Дърлина, Ява, това са все хора, които ме гледат ден след ден, Томов,
и така нататък. Ти когато я влезеш тия хора, утре ела на стрима, те са тук. И ти ще си кажеш, не, ето те са същите, брат. Да, има и много други, които сега се появили, защото това в момента им е интересно. Не, аз не препиш, сериозно бих ти го обяснил напълно сериозно. Имам си моите мнения, както това е единственото обяснение, че това ми навреждава. Да речем, ето сега давам ти елементарен пример, много по-лесно. Последния месец са ми изсипани над, да речем, $1500 в КИК. Така. Само, че КИК имат малко различна работа. Те рефъндват всичките пари, още също вече. Защото аз лично защото то беше много странно цялото нещо. Примерно идват 20 акаунта, стримарите това между другото, което е странното, и ти гифтат по точно 1000 като ти стане някаква сума тук, не само различни акаунта. И аз искам да се плаща. И започва да се рефънди. Но тия рефънди за всеки рефънд аз плащам. И ето как ти моми не реши, ето как мене вече 2 месеца не спам. Никога ти продължава да спам. Я продължавам да отидем минус пари всеки месец. И то сега за някои хора са много, за някои са малко, не знам дали ти ми 56 лева, аз плащам такси, на колко трябва да. И ако ми питаш защо, не знам. Ама защо да кажеш това, което казвам? Знам, че сега нали ще кажеш мисля. Не, защо да не мога? Били го направил, давай дата. Аз да казвам, къщи върху на компютъра и ще го видиш, защо не? Питам, обясни ми, има ли причина? Всяко нещо, което ви ме попита. Трябва да ми включи. В КИК. Бега си катастрофа на страх. Количество колко ти включи всичко. Едно и друго ще ми кажеш, когато ще това и това отваря, говоря за тебе, дай да ми let's get it straight in the fact. И да видиш. И аз никога не видиш, но ти знам да нещо помня. Но после ще никога не го направя. И това нещо написано в коментари, не съм си мил рецепта. Ти ти кажа чисто отстрани от моето не, леко така, Ами твоето мнение вече е достатъчно за мъглено по тия теми. За неща свързани с мисля, защото често казвам, аз съм те на 20 стрима съм казал, който иска да дойде да забеляда. Да, бе, още говорят. Това е, което съм казал аз. На втория стрим, окей, не си искал заради Ангел и така нататък, там колко Иван, това е единствен случай, в който... Аз не знам как не си изчерпателно да говори. Добре, но в първият ми клип, който беше, просто казах, правя стрим, който желая да дойде. Това е цялото нещо. И тогава Марти Пеев само дойде, заедно с така, който псуваше. Това беше. Идеята ми е, че... То е ясно, че той ще скочи веднага да се такова. Именно на полиции, когато според мен трябва да отвориш на такива, трябва да се направиш една преценка специално, защо съм направил някакви неща. Както ме питаш, защо не се започва в този момент, защо не се е дошъл когато, помислим малко и това е сега. Аз стигам до заключение, но явно може да не е правилно. Сега смятам, че по принцип това нещо го оставих на военната си смисъл, това е преди половин година. Когато нямам шанс да видя как останем с това. Това е типото, да речем аз това на стрим, как много да разханги останете, не искам да идвам. Можем съм, нали, да питам на живо. Това е много такова нещо. След като си искаш един час, после да кажеш, едно само сколко си говорим, сколко може да се говорим. Трябва да разбереш моите ден. В смисъл, трябва да разбереш моите ден. Аз просто съм правил. Не, да пита по-добре. Това, че чатовете почват да пишат глупости и така нататък. Това си вече други неща, кой какво коментира, кой ще да побият, кой не ще да побият. Добре, аз съм на 29 години. Може да си довършам вкъщи, да направя с този дискрим с клип, който обичам да стримам, братле, обичам да стримам. И ще продължавам да вие не сте променили нищо в живота ми, че... Това са глупости.
Това е нелепо. 15 години да сме. Да, но всякакви поръчки са 29. Не, брат, не знам. Мисля, че. Мислиш, че? Май. Да, бе, панда. 29 ли брата, а година или 30? 29. Не, бе, чичка на 30. Юбилей, че правиш? Аз ставам на 26. Да, чичка ставаш на Реално 30. така, брата. Защото така просто аз никога не съм станал на колко си. Това е само 56 на бъде. 56. Е, така не, да, не се чей, просто му за годините. Аз шиве. Но ми стане, да, това се попълнява. Винаги ще бъдат мен. Ако някой хора виждат брат, на какви неща не се не гледат. Постоянно, защото чата ми, изруха ми чат, които им давам постоянно, не се занимавайте с драмите на хората, нали, и така нататък. Те постоянно ми пращат скриншот, виж, така нататък. Аз не гледам всяко постира. Кой ще да бие, кой няма да бие, никой така. Не се това. На мен не ми отиват на годините. Не е проблема в това дали можеш или не можеш. Някои неща си ясни сами по себе си, но е глупо. Това е моето. Много други неща за стълбото, да не направят важна тема. Глупаво е това, което говориш, как съм чувствал и какво съм направил, какво не съм направил. Имам такива случаи, да, които аз съм обърнал към тях веднага след това. Да, но 170 евента, на които съм стигнал защита на държавето, те не се споменават, не се говори, не се обясняват. Но няма значение, аз разбирам как се работи, не замазваш, ще се случи преди това нещо, ти замазваш след това. Добре, тогава защо ти знаеш, че веднъж ще покажеш? Защото, виж сега като филма, бе, питаме защо не се да обясня нещо. Не, сега ще ми кажеш, няма проблем, не се е чувал от мен, така да ми казваш хубаво. Филм е, когато те питат, защо не се защитиш, брате. И когато почнеш да защитаваш с actual аргументи и така нататък, и да говориш каквото трябва да говориш, тогава е замазвано. Ето затова не се защитаваш, затова няма смисъл. Защото всеки един евент, който сме канали за автомобил, аз не съм бил карал на писти, няма да карам на жил. Много често. Да, искам да кажа, че всеки път там говорим едни и същи неща. Аз в някакъв даден етап от живота съм правил много глупости. От факт всеки аз съм обяснявал на стринчи на 17 съм казал това, и това не е добър пример. Но просто обяснявам това така и така. Защото аз съм си взел Чакай, преди да кажеш нещо, преди да се хвана за това с гранд класа, мини 10 години давност, това е, че тега. Мога нищо да ми направите. Разбирате, минали са, аз това си. За това го казвам. Това се... Кой грях? Аз няма сега да фащам за това. Включвай се в публицата, брат. Смей се, забавляй се. Това е цялата идея. Мисълта ми е, че... Нещо не е много смешно. Това с пъчето, което става, не е много смешно на мен. Не, то не е смешно. Цъкайте линка, чат. Защото също много мои. Защото имаше един ваш познат, който само беше аргумента, бе, или кой си ми остана, или кой това си това. Давайте да движим гола. Това няма общо с всичко, което се е случило и тези съдби, които аз лично вече съм обърнал внимание на тях. Това, че вие примерно 5 месеца по-късно или 6 месеца по-късно сте решили да кажете, той е направил това и това и това и това. А следващия филм, в който аз обяснявам дадени неща за това. Това не е извал, това не е от вас. Разбираш, просто не питам защо не неща. Защото аз вече съм обърнал внимание на това, което трябва да се върне от моята, как да кажа, това, което се пада от моята длъжност, да се обърна към друго, което не е редно. Да, длъжен съм да го агресирам. Аз съм пунат. Но никой не ти казва ево за това. Ти буквално... Не, той не искам. Не е да свеща. Да речем, окей, съгласен с теб, но качваш така, караш да ти кажеш, това не го правете това, си го казвам това. Да, и се е случило. Това е все едно, както ти тук ще каза, аз така Фабия на мен е сравнението. Ти ми кажеш, аз правиш тук така мала да го коментирам. За мен е също, което те правиш в мен. Да бе, окей, но така работи света, брате, че времето не върнеш назад, когато нещо се случило неизбежно, можеш единствено да го адексираш на по-късен етап. Това, което говорим за видео, което се пусна и част после вече не желая да говоря с тези хора, които са да направят по този начин това нещо, това си лично моя преценка, няма нищо. Но това за мое действие, което аз адресирам, абсолютно правилни примери, както преди това съм задавал, това си моите неща, които са мен, хората, които ме гледат, ако те са ме разбрали, аз съм доволен. Окей. А видеото глобите, до така деца е така един... Брат, стига, това са ми глоби, брат, всичко се. Чакай, че това е добър проект, това е фитнес, ти завинаги, само да подчерта. Точно преди да направим клипса, аз казвам, Цеков, снимай! А ви вада, бъдете едно представи глоби. Разбираш, защото знам как ще реагирате на това нещо. Това си е. Това вече си е малко контент, да. Нямам против да не... Тигъра бега, бе, нема го. Направим контент, смяхме се.
аз съм окей. Вие не реждахте за това нещо, пак съм окей. Няма да гледам целият клип, съм израл само където говориш за глобите си. То няма само за той говориш толкова. Абе, той е клипс канал. Да, то няма какво да... Там се бъдат нещата именно за да прави watch time и да се гледа, нали? Няма значение. Сега знаеш как работи. Знам как работи клипс канал, да. Абсолютно. Това ми е идеята, брат. Да, вада го, сменя се, даже после пак съм го правил, вече ми е качвам клипс канал, нали, лошо, няма го, иначе не го ще. Как има толкова зрители без нищо, никаква активност онлайн, само в Инстаграм ще Ами, освен Twitch, Kick, Instagram, където нали качваш някакви неща? В YouTube качваш май веднъж на 2 месеца на пълния канал с колите. Вчера ми излезе на видео. На 2 месеца. Не, на 2 месеца видео от вас. 3 пъти, нали? Скайпът са 3 пъти, не знаеш? 3 пъти. Отваряш, затваряш, отваряш видеото, кайпаш, отваряш видеото, кайпаш, отваряш, затваряш. Така, Аз направил 3 пъти на един път. Кое е на активността ти е сега страда? Не, аз просто да се дам, аз съм това, че... Не, това е смисъл, аз занимавам с Twitch 9 години. Да. Сега вече не си. Без приток на външна аудитория, т.е. от YouTube, така само в един канал, клиповете са много рядко да чуват казваш. Клипове нямам от 2 години, преди бяха, нали, само да се занимаваш с тях, но... Не, аз се говоря за клип с канал, не за клипове в блог, където се правиш, разбираш? Не, аз имам клип канал, който се казва, че се гледам това. Последния път, като видях, беше на 2 месеца, нямаше да видях. Защото пак имаше участие на хора, които не помоляха да няма точно. Пак се не стигна на 6 милиарда. Няма значение. Добре, просто видях да ви, че аз като съм гледал този клип с канал, не е толкова консистентен, разбираш. Това е. Ако няма не е. Имам едно предложение. Това е майко събрат. Аз имам едно предложение. Не, чак само... Сега довършваме братле, то остава някакво. Ето вече просто е странно, то няма активност в тубата, много зрители в Кик, в Twitch, примерно имаше много зрители. Ама в принцип идеята е да наливаш от една платформа. Как работи, да те налява толкова? Да. И съм окей с това нещо, но не виждам кое е нередното. Според теб не съм достатъчно активен. Не, просто според мен е нищо. Как става това без да има приток на нови хора, как да набират на това е въпроса. Особено в Ретник, като хора не се знаят. Много по-малко българи има в Ретник, колкото в Twitch. Те вече в Twitch са много, ама да. Вече и в Twitch не станаха. Twitch са 700, от последните 2 месеца бяха поне 700 човека. Съм гледал. Уникални зрители ли? 700 човека са активните за месец зрители в Twitch. Все няма път като Направо са. Аз ви казах. това е идеята ми, просто че няма приток от някъде. Как да намират според теб? Нямам идея. Ето всеки ден след хора в Инстаграм. Не знам как да намирам. Ако искаш да влезем да го изучим, кажи ми как работи. Не, аз не. Не ме научи ме, ето, научи ме. Ти ме питаш. Ами не знам, брат, ето. Не правим лойка, разбираш ли? В Инстаграм, братле, горе-долу имам постоянно някакви приятели, може би само видеята също, братле, видеята малко ли са коментирани. Ето ти кажеш, че ти е излязъл това видео, ако си обърнем внимание, той има вече почти 200 коментара, брат, в скромния ми канал. Абе, тя откачната ще носи, бе. Прави там някакви не лоши гледания, неща са, може би това, брат, ето, кой ден като допуснах това видео, например, дойдоха над 20 човека да си говорим за колата, която давам ти пример, не знам, предполагам, някакво. И последно се оставям, че Вера тук вече направо. Аз нямам филм. Давай, аз съм възгъсте. Базинга, бе! Да, аз съм вземам, братле, базинга. Това, ако да те питам, това е малко така, може да не отговориш на стрим или като цяло. Може да ще дам възможност. Бях говорил с Яни съм говорил за вашето първо беше интересно. Той ти е башка, тук нататък. Вярно ли е, че сте забавил кинти? Също така, докато сме на тази тема, вярно ли е, че една стримърка има, с която сега няма кама, защото там е една курс агенция, после ще кажа като ми говорите. Да, бе, Каригел. Вярно ли е? Ще ми кажеш, че Яни бави. Да, за Яни просто той ме е казал, че си бавиш кинти. Това е, аз искам да попитам, просто искам да знам, защото искам да дали това е вярно. Бавил ли си кинти? Не чух, наистина. Бавил ли е? Дали съм бавил пари на Яни? Само ти ви, като ме монтирал. Той ме е казал, че си. Просто питам това, защото имаш едно момче в моето второ видео, което казва, че не си му платил. Реално пуснах там, да се занимава с детали и така нататък. Просто питам за... Не знам, бе, някакъв индивид. Бавил ли скинте на Яни? Това е, да или не? Добре. Не, това аз не мога да поверим, че Яни го казал това. В смисъл, едно на ръка е, че си се мълча за всички булшит и положение, че той мина достъп до всичките канали и сам знаех. Това е друга тема. Не, аз съм шокът. Ти можеш да започнеш така, аз нямаше... Хората са различни, имат различно виждане, говорят каквото искат. Интереси. Не, ти това е първи път, който ме шокира. Ето,
Стигнахме ефекта, не знам. Второ нещо, което те питам. Работил ли си за твоето стъпкърство за началото на третия си сабатон с някой човек, който да ти бута видеа в него? Смисъл? Тази... Не помня как се казваше, имаше момиче. Така, да. Чакай, ще забравих сега. Ама не искам да казвам как я помня, защото... Може да микрофоните, няма проблем. Може да свалим там. Не бе на онзи човек, бившата приятелка на Нишката. Така, да. Избягам името от главата, бе. Естела, да. Естела трябваше ли май? Да. Ама ние не стигнахме до нея. Да, просто... Тя какво казва? Чакай. Не, аз просто питам към твоята гледна точка. Тя... Не бе, вече си изчерпа, аз не знам какво говори вече. От 2 часа седиме на едно место като купаци, брат, и... Талки, TikTok канал и Аз помня, че TikTok канала беше с нея. там, не помня. Аз знам само за TikTok, че стримате. Искам просто да видя, защото съм чувал, защото сега не искам да правя, да казвам без твоята гледна точка. Как се на това разпадане, ако се коментира, това казах, може да не го коментираш. Не, аз съм окей да коментирам каквото пожелаеш. Да, просто питам за това. Как е стигнало това да ребачкате заедно? Това ме е интересно. Разпомниш как. Това е обикновено нашите яки са точно едно момиче. Мисля, че и там си говорихме, че си говорихме, че ще направят някакви пробни и след това ще говорим. Мисля, че с течение на сумата може и не говоря с това. Че не е често казвам, не знам. Защото по-нататък беше влязъл на един стрим, беше коментирала там нещо, тогава беше някакъв базик пак сменето. Тя ти беше писала гледа ревидеото влиза за казиното и ти написала, по-скоро каза, всяко много ще така горе на всяка, няма да се ревидеото на цялата стат. Но идеята вече, в смисъл, как е силно това разпадане и така нататък, защото знам едно нещо. Мани бе, Саша, мани. Изненадан съм, че знаеш нещо. Не, аз не това. Искаш да изстреля и няма да стрелям, защото не искам да коментирам това с нас, така леко директно да питам, без да не изпадаме детайли. Наистина не помня. Мисля, че трябваше да качвам някакъв видео. Тя се отметна на това. Не, че си отметнал някой, но мисля, че май не стигна до някакъв разговор. Не помня. Не, наистина не помня. Убиме, бата е стела да дойде да кажем. Тоест, вие не сте социален качвал видеа и така нататък, нищо не правите? Качвала е. Че ще качи някакво форми, че нещо потребва. И така нататък, но не помня колко в течение на събота, но мисля, че така не Аз даже не сме го коментирали. Бат не помня, че не помня. Окей, да, това е цяло. Там да се чуди. Интересно, какво знаеш? Не знам. Ей, ти знаеш някакви работи, аз знам някакви работи, знаеш как е интересни неща. Да, смисъл, ти знаеш много, аз не знам толкова много от тебе, но... Ами не, филм е, да, наистина. Казвам ти, че много неща. Зенка? Бе, да тръгваме, а? Следното няма още ще искаме. Знам, че ще се сложа на песен. Миналата година ми взеха 200 евро, за луфи, но те цели прав. Къде искаш? Отивам си рефън на билета. Да, ще направим и скрин, че дължи на гофа. Добре, може. Окей ли си? Това ще говорим доста по-подобно. Аз съм окей, ти гарантирам, няма нищо. Няма да му убий, така ли? Колко утре оживееш, не знам. Той ще идва. Знаеш ли? Така знам. И аз така че... Защото аз ще идвам, но не разбрах нищо. И аз разбрах, че ще утре. Ще утре кажа, че ще идваш. Търсам тук, да. Това ще дена. Защото съм се пак. Ако оцелееш, брат, заповядайте цялата компания, няма проблем. Тоест мога да знам и така нататък, с мен остане факт. Брат, ако искаш, Или него не искаш. Кажи ми, няма да се съди. Абе, мога останете приятели. два часа. Само искам да кажа, че кой да викнеш? Кой? Не чувам. Не, няма да наистина. Заповядайте, брат, аз не съм бил окей. А моли само ако ще се ходи в тях, да не е то пиче Аз там. тъмън за тях питам. Само без него. Мисълта ми е следната. Всички останали на стрим. И аз едно друго момиче, ето ме наричаше монополиста на Twitch, и че не давам било за тях. Не помня как се казваше. Това всички са хора, които сме участвали някъде в нещо заедно. Винаги съм бил максимално пич. Не знам, а тук смърди на супер топчета от всеки. Не знам ти как го приемаш, както си бъден си да е както искаш. Цялото това нещо не мисля, това е да не казвам, че не съм го заслужил по някакъв начин и така нататък, ама ми е различало още. Но въпреки всичко, аз съм окей. Заповядай на стрим, бас компютър. Мани, да видите другия ми акаунт, който говори, че сме и така, ако мислите, че имате да доказвате нещо, докажете.
Много да не изглежда чатове там с който Евала памка. Пак няма халат. Трябва да го в телефона. Да, верно. Окей, сега да направим сайта. Добре, аз ставам и Амателски. Искам... Снимка ли искам? Искам си обаче за тъмнел. Той ще го гледа вече на стрима ти май, да знам, вижте се там за тъмнел. Но няма го, май не е. Няма ли го? През цялото време не съм го виждал да пише. Чат прегърнах Александър. Паде, това не искам даже да го снимам. Идете, ходи. Ходещия. Чакай, аз имам някакви такива факсове, получавам днес цял лошо. Вече, моля да видя за какво става. Скачай, давай. Брат, 3 години. Извинявам се и благодаря за търпението. Евала памка. Довиждане и на теб. Ставим, брат, да направо се разходим. Значи първо си благодари да съм. Кой е съмнал, бе? Не знам. Къде отиде този сега? Аз искам нещо за пиене. Нещо за безплатно. Има ли сигурност, нали няма в тъмното има изключение? Тук имам ли интернет? То само ти изкача, ти прънеш чантата силно в земята. Никой не съм насрал аз, бе. Защо говорите глупости? Аз се не бе, какво беше това? Не, Александър никога не ме е хранил, аз също няма нищо лошо да кажа на момчето. То с другия, ама той свана намек.